На концерта пее с мен и моите приятели. Наистина се видя кой на кого е приятел. Това, което казах току-що, просто не е някакво клише, въпреки че така звучи. В понеделник наистина личните отношения бяха ясни. Другото важно нещо от последния концерт, което вече е безспорно, че още преди някои от дуетите да са запели и вече получаваха една торба с ниски оценки. Още от първия акорд ня и жуп. Оценката от 6 пада на 4, на 3 и нещо. Давам пример. Всички бяха впечатлени от изпълнението на Десислава и на Мелинда. А още след първите секунди те изведнъж стартираха с доста нисък бал. И това, освен че предизвиква доста коментари, явно си има и някаква причина. Нали така, колега Витков? Или, както пророчески се изрази Светлю, приятел в нужда се познава, хартийка бързо му подава. Нашата камера улови нещо. Сега е момента да видим кой на кого какво подава. Освен 6 няма какво да пишеш на това нещо. Това е повече от оценка. Много противоречие, че какво става в залата, хората ще се побъркат, а някой тук им пише двойки. Някой ги мрази предварително. Да. Това са световни гласове. В света ги признават, тук им пише двойки. Какво става? Между нас няма вражда, а не знам защо хората се опитват да създават такава с това гласуване. Наско, Кирил Маричков, същата работа. Пеят да се късат с Ива. Бам! Изведнъж паднаха на 4. Чакайте бе хора, бе, чуйте бе. Мамка му, бъди честен пред себе си. Не оцени хората с двойка, когато те заслужават десятка. Сега ще видим, не знам. Ето 4 безе. Ма той няма го излъчват. Преди всичко емоцията е важна. Не са важни тия неща, кой пише двойки и кой не. Да, сега може би е редно да попитаме Деси какво мислиш за това, което видя и за двойката, която ти изпрати Софи. Това от на Софи телефона ли беше? Аз пак последна разбрах. Ами сигурно съм се представила много зле за това. Аз между другото никога не съм пращала на никои оценки, обаче сега ще ви кажа, че сте страшни всички. Ама аз не виждам да съм изпратила на 10 двойка. Аз гледам, че само Софи пише за мене. Да? Пише... Пак се опитвате нещо да направите. Не, пише, не, вижте, ако искате да върнем, понеже пише 10-2, затова така коментираме и затова го казваме, пише 10-2. Но ако не е така... Аз съм малко недоскив. Нека да го покажем още веднъж, Деси. Деси. Че пише в телефон. И аз виждам Софи. Че за мен съм си изпраща. Вие какво виждате? Да. Има едно 10-2, ама само една двойка, не повече. Има една двойка, да. Има една двойка и 2 шестици. Една двойка, прощавам. Да. Софи, как ще коментираш това, което видяхме? Ами, по принцип, аз не съм го писала това, но виждам... Не знам какво да кажа. Който е пипал телефона на Софи да си признае. Да, да си признае. Даниел пое вината, така че имаме си кавалер тук. Тони винаги си била много откровенна, видяхме и в... Не знам, но винаги, когато направя някоя беля, винаги ме хващат. Не знам, защо така. Кога направя нещо добро, никога няма да е споменато.
Просто не знам какво да кажа в този момент. Двойки да ми напишеш, пак те обичам, защото си готина. Софи го е направила, за да има тази вечер на какво да се посмеме и за да има рейтинг по-хубаво в предаването. Супер! Супер! Измъкнахме се! Работиме като екип вече. Абсолютно работим като екип. Само, че има и двойки. Дружески, приятелски двойки, нали Деси? Не, наистина, все пак, понеже значи, това правилата го позволяват. В смисъл, може да пишете каквито оценки искате, това апелираме със светло към всички зрители. Софи Маринова ми дава знак, че иска нещо да каже. Софи? Да, искам да кажа, че тук всички колеги ги чувствам конкуренция. А както казва колегата Евгений майсторто, това си е правилата на играта, нали така? Всички пращаме двойки на конкуренцията. Така. И мисля, че не го правя само аз, а и всички други го правят, но просто се случи мен хванаха. Разбираш ли? Така че... Това са правилата на играта, нали? Кепихме! Кеп! Така. Колегите, спри да се оправдаваш, аз само ще кажа на всички хора в ефира на това предаване, че ти наистина си много добро момиче и си много добра певица.